с символично пускане на балони в цветовете на знамената на партньорите от Германия, Литва, Турция и Финландия стартира проектът Young Europeans Propose Solutions в Русенската английска гимназия. Целта на първата международна среща бе предимно опознавателна, като бяха представени училищата участници в проекта. Проектът е съсредоточен върху проблемите на младите хора и как те ще ги решават. Има за цел да повиши тяхната мотивираност, тяхната ангажираност, тяхната гражданска позиция, да развива всякакви умения. За да стигнем обаче до решаването, първо ще направим проучване, за да разберем какви са моментните проблеми на младите хора, за да можем да изградим основата на едно добро партньорство. След като споделим нашия опит, ще сравним резултатите с тези от останалите страни и чак след това ще работим заедно, за да ги разрешим по най-добрия начин. По проекта са предвидени различни семинари за учениците, по време на които ще се научат как да правят анкетни проучвания и как да идентифицират проблеми и съответно да ги решават. Срокът му е 2 години и ще приключи през август 2016 година.